Човекът е създаден от същите елементи, от които е изтъкан светът. В него дишат въздухът, огънят, водата и земята. Но не само като природа, а като енергии, които оформят духа, душата, разума и тялото. Когато тези сили са в равновесие, човекът е в поток. Когато една отслабне, цялата система се разклаща. Разбирането на тези 4 елемента е ключът към вътрешната цялост и устойчивост. Въздухът носи информацията, огънят носи енергията, водата носи времето, земята носи материята, а човекът е онзи, който ги свързва чрез дух, душа, разум и тяло. Духът е въздухът. Той е знанието, вдъхновението, връзката с източника. През него се движи информацията на Вселената, идеите, прозренията и посланията. Когато духът е чист, въздухът вътре в теб е лек и свободен. Дишаш спокойно, мисълта е ясна, усещаш посока. Когато духът се замърси от страх и съмнение, въздухът се сгъстява, а животът изглежда тежък и безмислен. Поддържай духа си чист чрез тишина, благодарност и истина. Душата е огънят. Тя е пламъкът, който движи живота. Огънят е топлината на чувствата, радостта, любовта и вдъхновението. Когато гори чисто, ти сияеш, имаш сила и страст. Когато го задушаваш, в теб остава само пепел и умора. Душата се храни с любов, красота и искренност. Пази я от изгаряне, но не я оставай да угасне. Разумът е водата. Той се движи, променя форма, отразява. Водата е времето. Тя свързва минало, настояще и бъдеще. Когато разумът е спокоен, виждаш ясно. Когато е бурен, губиш посока. Мисълта може да бъде поток или порой. Зависи от вътрешната тишина. Научи се да спираш за момент, за да видиш отражението си в повърхността на водата. Тялото е земята. Той е домът на всички останали енергии. В него духът диша, душата гори, разумът тече. Без тяло няма проявление, няма действие, няма живот. Тялото е твоята връзка с света на формите. Пази го чисто, движи го, уважавай го. Той е храмът, в който 4 елемента се срещат. И тогава духът ти дава знание, душата ти дава сила, разумът ти дава посока, тялото ти дава форма. Когато 4 се съберат в едно, въздухът, огънят, водата и земята започват да дишат заедно в теб. И тогава енергията става поток, а ти живо проявление на целият космос.